За 2 месеца служебното правителство няма как да реши финансовите проблеми на надзирателите в затворите. Така служебният министър на правосъдието Христо Иванов попари надеждите за увеличение на заплатите им. На 1 септември синдикатът на надзирателите готви национален протест. Министър Иванов днес беше на посещение в Ловешкия затвор. Още за проблемите там от Любомир Огнянов. Здравей, Любо! Добър вечер, Петя. Надзирателите посрещнаха Христо Иванов с триколорни лентички в знак на протест срещу неизпълнените все още социални обещания на Министерството на правосъдието и кабинет. Христо Иванов пристигна тук в Ловешкия затвор, за да посети клиниката, единствената психиатрична клиника в затвор в България, както и клиниката за лечение на туберкулозно болни. Зад решетките тук има и средно общо образователно училище. От затворническата администрация се похвалиха, че 180 питомци обучават в момента, от които най-възрастният първокласник е на 54 години. Затворниците ни посрещнаха с викове от килиите си, че ги хранят с храна с изтекал срок на годност. Тук проблемите обаче не са само за затворниците, а и за надзирателите. Министърът на правосъдието Христо Иванов призна за финансовите проблеми. Ето как ги описа той. В зависимост от това към кой период засичаме, има големи проблеми тук в затворно дело за издръжка на затворите. Ако не сбъркам, 13 милиона става дума за тях. Има отделно от това вече бюджета на съдебната власт, но отново ние се опитваме да подпомагаме. Има големи нужди в съдилища, около 19 милиона, доколкото си спомням, става дума за липси, т.е. не за липси, а за неосигурени средства в бюджета на Висшия съдебен съвет. По всичките тези проблеми водиме диалог. Оправданията на министъра на правосъдието ще послужат ли за оправдание и пред надзирателите? С този въпрос се обръщаме към Атанас Трифонов, който е председател на синдикалната организация на надзирателите тук в Ловешкия затвор. Господин Трифонов, да ни кажете накратко, каква е разликата в социалните искания, които вашия синдикат предлага, и желанието за компромис от Министерството на правосъдието, имайки предвид нарядите? Относно нарядите, за нас основен проблем е так наречените 12-часови дежурства, които отмениха 24-часовите дежурства. Това е голям проблем за нас, тъй като колегите, първо, пътуванията, увеличават си разходи за пътуване, второ, не може да се откъснат от тази среда, в която работят, а тя много не е добра, като така се получава, че за незапознатите 12-часовен наряд изглежда по-добър, но това не е така. Министър обаче казва, че това е международен стандарт. Как бихте му отговорили? Това е единствено препоръка на Комисията против изтезанията и тази препоръка, за съжаление, никой не искаше да застане зад нас и да отиде и да преговаря с Комисията против изтезанията и да ни защити по някакъв начин. Единствено, това е, тя има и други препоръки, които също не се изпълняват, а само тази препоръка в момента се изпълнява. Докъде сте готови да стигнете, ако на 1 септември не се стигне до вслушване във вашите аргументи? И продължаваме с протестните действия и след това. Ще търсим варианти да си изкажем мнението, да протестираме и ще търсим всякакви възможни варианти законови, за да протестираме. Благодаря ви за участието в новините на TV7. Сега да ви кажа и, че тук в затвора е и един доста известен, все още не затворник, защото чака обвинението си. Това е стрелец от Лясковец Петко Савов. Говорих с психиатъра, който е извършвал неговите прегледи тук в затворническата болница. Чуйте само част от разказа. При нас той се държеше като нормален гражданин. Казах ви, с много добро, коректно поведение и не ни е създавал никакъв проблем. И като гражданин, защото той си е все още гражданин, и като пациент, и като човек. Той проявява ли признаци на параноя? Не бих казал, но не е редно в периода, в който той се наблюдава, за да се прецени неговото психично състояние, да приема медикаменти, защото могат да замъглят клиничната картина, каквато и да е тя. Защо как бихте го описали? Като нормален човек? И как е възможно един човек да започне да стреля по полицаи? Не мога да отговоря. Може би е бил предизвикан и от общество, и от... Вече там експертите биха могли да се произнесат. Тя мисля, че доста обемиста експертизата. Аз лично не съм запознат. Той говорил ли е с вас? Разменяли ли сте? Разбира се, аз като лекуващ лекар минавам визитации. Целият разговор с психиатъра може да видите утре в сутрешния блок Добро утро България. Това е тук от нас в Ловеч.
Благодаря, Любомир Огнянов, на живо от Ловешкия затвор за посещението на служебния правосъден министър там.